Здравейте, гледате Лице в лице. И сега коментар на Кирил Петков по последните политически въпроси. Вижте, знаете ли, само едно изречение. И тук, всъщност. Вижте, големия въпрос е, в последните 2 години аз научих, че, и между другото. И затова искам да благодаря на ГЕРБ. Ние не можем да се биеме, защото ако не сложиме най-добрите хора на масата, и всъщност тази наивност вече я няма. Аз не може да съм съдник, прокурор или разследващ полицай. Това е пълно безобразие. И ако това стане, ще ходиме на избори. Благодаря ви, господин Петков, за този дълбок анализ. А как ще отговорите на обвиненията, че сте тясно обвързан с Делян Пеевски? Моля? 3 дни по-рано в парламента. Помня го сякаш беше вчера. В една жарка юлска вечер, докато разпусках във вилата си край Росенец, Кирил Петков и Христо Иванов изникнаха от нищото, единия с роза в уста, а другия с акустична китара в ръка. Викаха ми: "Деляне, Деляне, слез долу, не издържаме повече." Аз им казвах: "Ох бе, Кире, Ристя, това далеч не е никак професионално." Кирил ми отвърна: "Не ми пука, Деляне, искам да съм с теб завинаги." После изплю розата и започна да пее един неразделен клас, докато Христо свиреше на китарата под пълната луна. Аз изгубих ума и дума. Казах им: "Кире бе, изчервявам се и се надувам като доматче." Той ми отвърна: "Не ми пука, Деляне, аз така те харесвам червен и пухкав." И в онзи миг сърцето ми се разтопи като масло на препечена филия. После Христо седна в скута ми и останалото е история. Ох, какво ли не бих дал да върна тези безгрижни дни. Как ще коментирате чутото? Ама вижте, наистина ли има хора, които вярват на тези глупости? О, да. Наше социологическо проучване показва, че между 45 и 65% от българския електорат вярва на тези думи на Делян Пеевски. Интересното е, че почти 100% от тях заявяват, че по принцип не вярват на нито една дума от устата на Делян Пеевски, но поради някаква причина, когато той клевети вас, тези числа не важат. Вижте, не можем да се фокусираме всъщност само на жълтинии. Трябва да гледаме важните дела на обществото. Регулаторите, служби, съдебна система. И ако ГЕРБ не искат да ги сложиме на масата реформите тези, тогава на избори отиваме. Господин Петков, нарочно ли говорите така? Моля? Ох, писна ми от вас. Според Бойко Борисов, вие сте прекратили преговорите с непристойното си поведение. Това твърдение вярно ли е? Липсва ли ви уважение? Няма да разговарям повече с ППДБ, защото те се държат невъзпитано. Особено Кирил Петков. Веднъж бях в кабинета с Делян и почна да звъни телефон. И когато не вдигнахме, изведнъж Кирил влезе с гръм и трясък. Носеше по една стъклена бутилка във всяка ръка. Първата счупи в масата, а втората в главата ми. После се съблече гол и почна да танцува еротични танци, бос по масата. Докато глезените му кървяха, а кръста му се кълчеше в примамливи чупки, в очите му можех да видя само желание за мъст, власт и пари. И дори красивите му ефирни движения не можеха да прикрият този факт. Аз с такъв човек не мога да преговарям. А Асен е гей. И така, господин Петков, отново изглежда, че имате много за какво да се оправдавате пред избирателите. Какви резултати предвиждате за коалицията си след предсрочните избори? Вижте, в смисъл така, между другото, вижте, ако може на българските граждани директно нещо да кажа. Можете да опитате. Събудете се, българи. Докато ние седим и се изпокарваме в ежедневни дребнави караници за това кой в чий кабинет е говорил с кого, нашата държава всъщност се изправя пред истинска криза на държавността. Залогът на тези избори не е разпределяне на средства или министерства. Залогът е да сложим край на досегашния модел на корумпирано управление чрез реални реформи в съдебната власт, които най-после могат да донесат справедливост в... Благодаря ви за разговора, господин Петков. За съжаление, времето ни свърши пак нищо не ви разбрах. И така се разделяме за днес, уважаеми зрители. Бих ви казала да не се притеснявате какво ще стане след новите избори, но и без друго 60% от вас не гласуват, така че просто лек ден.